Добър вечер, малки и големи, пораснали и не до там пораснали момичета и момчета. Вие сте с рубриката «Приказки за лека нощ» от Пепа. Днес ще чуете една отдавна позабравена приказка, разказвана от Шкумбата за лека нощ. Един баща всяка вечер се прибирал в 2 часа пиян от кръчмата и започвал лют скандал с жена си за това, че не обръща внимание на детето им. След 15 минути подготовка, срамжение над мивката в банята за ролята на Кумчо Вълчо, бащата влиза при детето. Стани, татко! Спинка ми се, тате! Стани, моето момче! Татко, ще обръща внимание, бе! Ще ти реди приказка. Кумчо Вълчо, татко, фирнал 8 коняка и 14 пири. Не като татко, само 6 коняка и 9. Е хубав, хубав, кьорките пиян се отправил към ресторант Горския кът с едно пиянно куче. Но кучкат майка ти куче, татко. Вървели си пели, пели, протават се майно до белите манастири, дето Лили Банова е разфасована на годишната програма. Вървели си пели, пели, а от храстите ги наблюдавала кума лиса. Хитра и лукава, като на майка ти сестра и от лилка ти винаги крий гроздовата, когато нося на чичо ти краставички, тя се топила ми. Вървели, вървели, а насреща им баба Мица с една дамачанка. Оказало се, татко, че меците са хитри дяволи. Лятото се юркат да събират боровинки, правят си венци, кръкат си го, спрят си зимния сън и пролета пак се юрка да събират буфинки. Решили да си споделят дамаджанката на баба Меца. Дръпнали тапата, излъзнал добрия горски дух на алкохола и казал: какво искате тайфичката? Всичките дървенца, татко, ако могат да станат чишенца. Двата бура е там по-високи, гроздова, по-низките сливова, а хращетата пищовчета плодова, защото най-лесно се крият от мама и от доброволния отряд по джубовите. Ай, фърлай, че ни сяде! В този миг се чува падане, плач на детето, а бащата пояснява: спокойно, тате, не падна баба Меца, аз паднах на хотел. Утре ще продължим. Тра-ла-ла, хи-хи-хи, тра-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Лека нощ! А наприя салата, ма! Салатата ще правиш ти! Трети добъл! Добър вечер, мили! Вие сте с рубриката «Приказки за лека нощ» от Пепа, в която ще слушате приказки. Тази вечер ще ви разкажа една доста позабравена, разказана някога от Шкумбата, приказка за един баща и един горски дух. Време, бъркам така ги мъгам да дам. Разкажи ми една приказка. След което започва един мъж всяка вечер в 2 часа се прибира от кръчмата, след което започва лют скандал с жена си за това, че не обръщат внимание на тяхното отроче.
Един мъж всяка вечер се прибирал в 2 часа от кръчмата. Пиян. Да, приян. Не, допусти.